Хай! Днес ще ви покажа как да си направите най-свежата лятна напитка. Слагаме си малко ягодов сос. Имаме нашата фенси чашка. Мажем ръбовете с соса. Имаме още една купичка и в нея слагаме захар от ванилия. Сипваме малко. Взимаме намазаната чаша и топим ръбовете. Вау! Срязваме бомбонената ягодка и си я слагаме на чашката. Пишете в коментарите, ако сте успели да познаете вече кой вкус натате колко ще сипя вътре. Сега ще си избера най-голямата малинка от този микс. Така до нашият маршмелоу. Време за истинската субстанция на този коктейл. Ако сте написали маршмелоу в коментарите, честито познахте. Сега е време за магията. Ще му сложим едно ледче и едно листенце мента. Ето го нашият завършен коктейл. Дами и господа, мисля, че се получи много красив. Сега е време да го пробваме. Всъщност ще пия от ръба, за да пробвам захарта. Това е много яко. Маршмелоу с маршмелоу, уникална комбинация.